Как се казваш? Марин. На колко си? До 7. Какво обичаш да правиш? Обичам да гледам телефон и да отивам при Иванчо, дето е моят любим приятел. Ти какво гледаш на телефона? Там ютубъри. Кои ютубъри? Даш. Кой е този Даш? Той е един ютубър, дето играе всички игри. Какви игри играе? Страшни... някакви игри, дето... Знаеш ли имената на тези игри? Не, обаче Даш имат приятели, дето се казват Кем и Руби. Добре, а български ютубъри? Лаба Бер, те малко говорят български и грински. Добре. Ти кой искаш да правиш като тях? Да. Какво да правиш? Така получаваш парите. Това искам да правя това. Получават пари и ти искаш да правиш като тях да получаваш пари? Да, от Diamond Playing Gun може да правиш истински диамант. Истински диамант? Да. От видео? Не от Play Button. Добре. А какво трябва да направим? Да се скрайбнем? Как казваш ти? Мамо, виж, ето това е subscribe ни, а това е камбанка ни. Ако кликнеш subscribe, ако кликнеш subscribe, ето е това, да имаш повече лайкс. Ако това няма да получиш, да скубиш subscribe. Махни се ръцете от носа. Добре. Това трябва да видя такова. Почти. Ти искаш да станеш ютубър, така ли? Да. Искаш компютър с микрофон и слушалки да говориш като тях? Да. Ама какво ще правиш ти като тях? Видеоклипове, на които говорят? Да. И също са много професионални, какво да говорят, какво да кажат, какво да мислят. Така ли? Да. И ти ще правиш като тях? Да. Ама, нали знаеш, че те правят страшни неща? Като стана голям, няма да ме е страх. Няма да те е страх? Да. Добре, хубаво. И сега ние ще се учим да ставаме ютубъри. Да. И хора. Да не знаете, обаче мама има ютубър акаунт. Ако искаш да го видите. Лайк и subscribe това видео. Oh my god. Значи да скребна това видео, тъй ли? Да. Добре. Кажи им, дайте един палец нагоре, последвайте камбанката и ще качваме повече видеа, без да правя игри, кажи, защото мама още не умее. Аз само да гледам, не ти само да гледаш. Чули? Чух. Кажи им довиждане. Довиждане.